Това е Виктория. Тя е мила и чаровна, като всяко друго дете. Но се различава само по едно. Тя не може да чува. Без песен, без музика, без реч. Това първоначално е светът на малкото глухо дете и началото на едно предизвикателство. И за него, и за неговите родители. Постепенно разбрахме, че това не е правилният път, че единственият начин Васко да бъде като другите деца е той да бъде обучаван. И той от съвсем малък тръгна в специална детска градина и до сега той се обучава в специално училище. Общуваме с него по всички възможни начини. Аз съм привърженик на тоталната комуникация. Използваме и писмена реч, и жестомимика, и отчитане по устата, всички възможни известни пътища. Хубаво го прочети. Мали. Добре. Точно, верно. Виждате, масите са в кръг. Това е с такава цел, за да могат децата да гледат мен и да гледат помежду си. Благодарение на брат ми преуспях и превъзмогнах и разбрах, че единствено аз трябва да бъда до детето, единствено аз съм тази, която мога да му помогна, да го разбера и да го въведа в обществото на чуващите, да го доближа до сферата на чуващите, да мога да му помогна да свикне да общува с обществото, с обслужващата сфера, с магазините, с здравните заведения. Навсякъде го водех с мен, на детска асамблея, на детски площадки, на детски заведения и бях до него да му обяснявам, да го науча всеки звук, всека действие, всеки предмет да го възприеме от мен, с много обяснения, с много труд, от ранна сутрин до късна вечер, до детето си и виждам, че това може да се осъществи чрез упоритата грижа на майките и на татковците, на семейството, братче или сестриче. Просто я третирам като чуваща, не я третирам като инвалид. Как заспала, сънувала, че я любят млади момци, все ергени, все левети. Как заспала, сънувала, че я любят млади момци, все ергени, все левети. Петелъти, спорига, бабадона, сега си вика. Петелъти, спорига, бабадона, сега си вика. А над нея стар бял дядо, той я гали като чадо. А над нея стар бял дядо, той я гали като чадо. А над нея стар бял дядо, той я гали като чадо. Стани, бабо, побеляла, стани, бабо, оглупяла. А над нея стар бял дядо, той я гали като чадо. Стани, бабо, побеляла, стани, бабо, оглупяла. Стани, бабо, побеляла, стани, бабо, опостяла. Стани, бабо, побеляла, стани, бабо, опостяла. Учим по програмата за масово училище. Преди да започне учебната година, нали, за съответният клас, аз се планирам учебния материал, който ще преподавам през цялата учебна година. Независимо, че учим по програма за масово училище, при нас е много важна нагледността. Всяко нещо трябва детето да го види, да го свърже с действителността и да влезне в неговата памет и реч.
единственият начин, с който съм смятала, че мога да помогна на детето си, това е обучението, за да мога да го направя един пълноценен човек. Той сега е станал на 9 години, както го виждате, от едно малко бебенце, 800 грама, стана едно голямо момче. Завърши първи клас в масово училище. Отчита по устните. Загубата на слуха му е практическа. Практическа глухота. Надявам се за по-нататъка да продължи в масовото училище и да се развива като всички останали чуващи негови връстници. Но тъй като надеждата ни умира последна, все се надяваме, че децата ни няма да бъдат гледани като инвалиди, няма да бъдат гледани като втора ръка хора, че ще заемат достойно място в това общество, защото самото общество има нужда от тях. И просто вярата ми е, че бъдещите поколения, тези, които са на тяхната възраст, ще осъзнаят и ще могат да бъдат внедрени, за да са пълноценни и да са наистина граждани на това общество, защото обществото просто има нужда от тях, както и те от него. Те са граждани на тази страна. Обичайте ме, усмихвайте ми се и тогава аз ще опитвам пак. Ние попитахме тези деца, какви искат да станат, когато пораснат. Аз ще стане художник. Какво ще работите порасне? Аз се порасне, ако съм ръка, развива кораб. Си порасне и фирим работа. Аз порасне работя на магазин и строител. Помага баща ми, магазин и строител. Другата къща, разкошена. Мечтая да стана в бъдеще икономистка. На мене желая студент, може полиция, може депутати, може икономика. Може, ще видим кога. А ти? Аз искам да станем естрадна певица или искам да станем на игрите, когато ме снимат на филма, като актрисите. И това искам да станем повече, за да може, ако останем естрадна певица, да не може хората да са щастливи и да ви е приятно да бъде удоволствието на нас. Да. Пролет, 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 пролет. Момичешки устни, момчешки ръце. Пролет, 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 пролет. Косите ни вдига, кръвта ни тече. Повярвали лудия смях на петлите, звъна на камбана, нестройно сърце. Сривяваме силната броня на дните. Момичешки устни, момчешки ръце. Езика на изкуството, езика на музиката е този език, който сближава най-бързо хората, кара ги да се чувстват щастливи. И аз съм убеден, че хубавото, което можем да дадем на тези деца, това е нашата огромна вяра в тяхните способности, нашата огромна любов, за да могат те да се чувстват абсолютно пълноценни в нашето общество. Благодаря много! Особено голямо внимание там се обръща на слухопротезирането на децата. Тоест, те имат възможност след той слухопротезиране с индивидуални слухови апаратчета успешно да се обучават в масови училища.
Някои хора ме питат какво е това и всъщност аз не чувам нормално с апарат, много ми му махат. Те им отговориха как може да случи такова нещо. Аз му казвам на другите, че това на всеки може да случи нещо в живота си. Аз обичам хората и приятели, но не искам да ме подигравам, не ме обичам такава лук. Да, аз лук, да мога да пее и танцувам и всички да се доплащат. Вечерята приготвена, кръгълата си. Навън последния трамвай прозвънва умре. Денят завършва с чаша чай, един работен ден. Ти какво ще станеш, ще спраше да работиш? Аз се към да. Защо? Защото аз се към да. Те по-сайфен Аз ще стана праше, ще работим артистка и певица. Защото ще обичам и танцува, и пеем, и играем. Разберете, че ми е трудно да изразявам мислите си с думи. Глухите деца виждат като всички останали деца. Те чувстват като всички останали деца. Те са умни като всички останали деца. Тебе слави тишината, ти даде звук и глас. Стаен ключ на светлината, пусна думите при нас. Всеки жест и всяко слово с твоята истина блести. И отново между нас оставаш ти. Ръцете ни вече говорят и устните благодарят. За нас е отворен простора, свети щастливия път. Нека Бог да те прослави, ти си в нашите души. Тебе няма да забравим, ще те помним като жив. Тебе слави тишината, ти даде звук и глас. Стаен ключ на светлината, пусна думите при нас. Всеки жест и всяко слово с твоята истина блести. И отново между нас оставаш ти. Ръцете ни вече говорят и устните благодарят.
За нас е отворен простора и свети щастливия път. Нека Бог да те прослави, ти си в нашите души. Тебе няма да забравим, ще те помним като жив. Ръцете ни вече говорят и устните благодарят. За нас е отворен простора и свети щастливия път. Нека Бог да те прослави, ти си в нашите души. Тебе няма да забравим, ще те помним като жив. Тебе няма да забравим, ще те помним като жив. В ресторантите Макдоналдс работят много млади хора с увреден слух. Ние попитахме асистент-менеджера. Защо? Ние не смятаме, че те по някакъв начин са увредени. За нас те са напълно нормални хора и ние се радваме да работим с тях. Смятаме, че е добре всеки един да се обърне към тях. Те просто са много отзивчиви и много лоялни в своята работа към нас. Колегите млади, възпитани, интересни, тях работа е песен, мога да разчитам на тях, другите натоварени. Аз не мога да повярвам, че съм влек на работа. Радвам, че съм тук на работа. Аз съм щастлива да работя тук. Трябва да апелирам моите приятели, те са способни да се работа на всякакъв, както при нас. Тук да работят. Брат ми разбрах, че мога да работя тук и имах желание да работя тук. И имах интервю с Сергей Григулев, управителя. И той ме прие. И те ме обосава да взема мисията и имах очи желание да обосавам и други колежки или колеги. Училището ни е обърнато към целия свят. Обърнато е към всички глухи, към всички чуващи хора, с желанието този свят да се обърне също към нас. Тези хора, имам предвид чуващите хора, да ни приемат такива каквито сме, да ни приемат с всичката любов, която са способни да отделят за нас, да ни приемат като равноправни членове нас, глухите деца, техните родители и техните педагози. Кажи. Друг, кой ще повтаря? Ани. Юли. Юли. Акус. Аз е хубаво. Акус. Митко. Юли. Акус.
Много е важно за децата да ги приемеш с топлота и с обич. Тогава и те отвръщат със същото. Защото много от тях, тук това е техният дом. Те се отделят от родителите си и трябва ние да им помогнем, защото те искат да говорят, искат всичко да разбират. Затруднената ми реч да бъде разбрана. Затова имайте търпение да ме изслушате. Децата с увреден слух много обичат пантомимното изкуство и имат специален талант за това, уверяваме ви. Срещата ми в това шоу, което предполагам, че една малка част ще видите, беше много интересна, защото аз видях нещо, което никога не бях срещал в живота си. Други очи. Затова, като актьор, бих искал да припомня, че Шекспир казва, големият световен драматург Уилям Шекспир има една прочута фраза, че очите са огледалото на човешката душа. Това, което ме впечатли особено, беше точно това. Аз не видях очите на деца. Аз не видях наивни очи. Аз видях чакащи, искащи очи. Очи на хора, които са можещи, които са интересни, които са атрактивни и които дават импулс дори на задрямалия, дори на уморения да се възбуди за работа. Енергия за работа. Това имах, когато работих с тези деца. Те възбуждат енергията. Те възбуждат емоцията на този, който иска чрез тях да направи нещо. Много беше впечатляващо.